Трилърът, другият от Стивън Кинг, разкрива една огромна мистерия. Извършено е убийство, за което полицията не спира да събира доказателства и да разследва. Кой е истинският извършител, щом обвиняемият има неоспоримо алиби, включващо свидетели, видеозапис и отпечатъци. Сюжетът се заплита бързо и ударно. Тери Мейтланд, един от градските любимци в Флинт Сити, треньор на местен детски отбор, е арестуван за невъобразимо жестоко убийство на дете. Няколко свидетели го уличават без капка съмнение. Открити са цял куп улики, които няма как да грешат. И той е арестуван пред пълния стадион по време на важен матч. Семейството му е разбито. Мейтланд търси начини да се оневини и твърди, че в деня на убийството изобщо не е бил в града, а на друго събитие с приятели. За почуда те потвърждават, че са били с него, а скоро се появява и видеозапис, който категорично го оневинява. Някак един и същ човек е бил на две места едновременно. Единият е присъствал на кротко литературно събитие, другият е извършил смайващо зверство. В трилъра Другият Стивен Кинг не изневерява на стила си и отново ви разказва една страшна история, от която със сигурност ви побиват тръпки и ужас.